Изследването обхваща населени места около Пловдив, Хасково, Смолян, Кърджали и Видин. Има села, които безспорно попадат в клишето обезлюдяване, но има и такива, които се оживяват. Дали ще стане чрез местни лидери, съответно хора, които наистина се опитват да променят нещо вътре в самото село? Дали ще стане чрез външни хора, които съответно, бягайки от града и тежкото ежедневие на този град, го отдават един специфичен начин на живот? Или пък друго, което също нашите изследователи проучиха чрез фестивалните съответно събития. Празник на храната или местният събор или който е друг да е фестивал. Като пример за промяна в резултат на наплива на хора от града към селото е село Брягово Първомайско. Промяната може да се види буквално както от фасадите на самите сгради, така дори в градините на хората. На първо място земеделието е това, което връща хората на село. Следвано от търсенето на корените и желанието да се помогне на родното място. А заради свободните професии, буквално вече са се създали IT села. В които може човек да отиде, да работи в резултат на добрата връзка, която се осигурява. Т.е. тук инфраструктурата няма никакво значение. Той може да отиде с джип, както се казва, но ако има хубав интернет, за него това е още по-добре в тази посока. Има, разбира се, в кавички го казвам това, хора, които вече са се уморили или са дали това, което могат на живота, т.е. в пенсионна възраст. Проектът открива още, че все повече се увеличават хората, търсещи непопулярни места за туризъм. Така умиращи села, в които, например, има просто една църква, вече привличат пътешественици.